имаше едно напрежение в, така и в нас, треньорите, и в щаба, който беше, а ние бехме действително един добър екип. Пенев, аз, доктор Гевренов, нали, масажистите също, рехабилитаторите. И в този момент единственото, което така, как да кажа, изключително добре преценихме нещата, тъй като имаше напрежение и между журналисти, футболисти, за да откъснем така отбора от това напрежение, взехме решение да отидем 10 дена извън България, да проведем подготовка в Германия. И мисля, че това беше един от много верните и добри ходове, които направихме. Защо? Защото откъснахме футболистите от напрежението. Защо Наско Сираков не дойде в Париж? Да. На матча с Австрия при 3-1 аз дигам Боримиров, Ники Тодоров и Наско Сираков. Ники Тодоров, значи, Кайзера, да. Остават некъде около 30 на минути преди края. Водиме 3-1. Да направим промени. Нали, започнали сме с 11 човека и излизат те така да загряват. В този момент Наско ми казва: аз не съм футболист за 30 минути. Явно, че обиден, защото не сме почнали с него. Започнахме с Любо Пенев. Аз му казвам: Наско, така и така, нали, ти си професионалист. Трябва все пак да се съобразиш с нещата. Не сме почнали с тебе, не че те пренебрегваме. Просто на този състав сме се спрели и затова се получи така. Той казва: не, аз няма да влизам. Еди, какво си? Казвам му аз на Пенев. Той, Пенев ми казва: добре, остави го. Дигам друг човек, Наско си сяда. И това е причината Наско Сираков да не го вземеме в Париж, да дойде с нас в Париж. Макар че те си имаха и друга причина. Тогава Левски играеше веднага след този мач с Австрия с Ботев Пловдив. Те беха написали една декларация, искаха мача да го отложат. Сега не си спомням, с един или с два дена некъде, нали, за да имат повече време за възстановяване. Загубиха го мача в Пловдив с 1-0. И тогава написаха тия декларации, че не желаят да работят с нас, че нямали сме морал, че не знам, което от този род, сега цитирам така по памет, може да не съм точен. Това за 20 години. Да. Край. Така че това е причината, която е основна, за да не дойде Наско Сираков в Париж. А Наско Сираков е един добър футболист, който имаше своето място в отбора, но трябва да знаете и друго. От 11 нагоре обявяваме, примерно, решаваме с кои футболисти ще започнем 11. От 11 нагоре всичко е опозиция на треньора, защото всеки има претенции да играе. И това е хубаво, това няма нищо лошо. Нали? Всеки иска да играе, но правилника на нас не позволява това. 11 да играят и 3 да влезнат. Че в даден матч ние сме се спрели на определени хора, нали, в зависимост от противник, от тактика и от други неща. Това си е вече наша отговорност. Нали, ние сме поели този ангажимент с тия хора да започнем. Аз знам, че всички други искат да играят, но просто нямаме възможност да сложим 15 човека да играят. Какво се случи, че се наложи вие по тъмни доби да прекарвате нелегални емигранти, не емигранти, нелегално футболистите Любо Пенев и Емо Костадинов от Германия във Франция? Кой не си беше свършил работата? Та война в Сирия ни разгони фамилията, да. Сега на лъжи станахме. Да, именно, тая война в Сирия и в Близки изток. Сега това е... Не, както каза Баткраси, добре, че бяха на лагер в Германия. Ако бяха на лагер някъде други, нямаше как да стане. Нали, знаем по география, сме чели, че Франция и Германия имат обща граница. Да. И тя по-голямата част мина през река Рейн и там има мостови. И ми се обадиха Боби Михайлов, че мисля, че беше събота или неделя, че имат проблеми двамата с виза, Емо Костадинов и Любо Пенев. И ние, понеже с Боби живеехме заедно, често отскачахме до Германия и минавахме точно през тази. Ние викахме така кьоровата граница, така и викахме, защото нямаше вече, бяха махнати
битничари, там... Гранични полицаи. Гранична полиция нямаше там. Иначе на голямата, официалните си, още си стоеше между Германия и Франция, имаше. И там беше трудно да се минава. И така, че се разбрахме там да ги чакаме. Понеделник Ицо Йосов ги докара към 7:30 вечерта. Валеше дъжд. Тъмно беше. Къде аз ги чакам една бензиностанция. И оттам нататък беше по-лесно вече. Въпросът е един път, като влегнахме във Франция, след това вече трудно можеше да те върнат. Али, но не е чак кой знае какво геройство или... Беше малко страшничко, имаше някакви съм така... Не мога да кажа, че съм бил абсолютно спокоен, но чак пък голямо геройство не беше. Имаше преди мача едни разговори, които се проведоха с ръководството и горе-долу на тези разговори говоря по-специално, нали, за премирането на отбора, се стигна до едно ниво от суми между 10-12 хиляди долара, които да се възнаградят усилията на футболистите. Завърши матча в Париж, бяхме изключително радостни всички. Прибирайки се долу в съблекалнята, веднага след матча, още футболистите бяха почти голи. В съблекалнята нахлуха посланника, който беше във Франция, там беше жена му, там беше Барчовски, който тогава беше председател на... То не беше спортно министерство, а на комитет за физическо възпитание и спорта, ако не се лъжа. Да, нещо. Тогава Валио Михов, Лавчис, това беха хората, които така нахлуха в съблекалната. И понеже е в изблик така на емоция, на радост, тогава Валио Михов обяви награда на футболистите от 50 000 долара. На калпак или общо? Каза 50 000 долара. Не е уточнявал дали е на калпак, дали е 50 000 долара. Да, от викане и от скандиране. Нали така беше? Мисля, че не бъркам. Нали? Така че аз не знам, после чувам, че Радичев, нали, който беше тогава в управителния съвет, да, член на управителния съвет, тогава управителния съвет, мисля, че се казваше, той му бил показал така, с петте пръста си. Аз това не мога да го кажа, защото не съм го видял. Но той го обяви това пред всички. Там в съблекалната. И фактически така се получи, че това, което се обеща пред футболистите, затова после се получиха и тия недоразумения. Кой го казал, как го казал, ама какво е, ама що е. Ние решихме уж, нали, да бъде една наградата, после увеличихме и така. Това не мога да го кажа, защото не съм бил, нали, присъствал на тези неща. Може би сбъркахме, че така повече ни дойде еуфорията от това световно първенство 94-та, от европейското следващото и следващото световно първенство. И точно тогава трябваше да се наблегнат нещата, които и Гошо каза, са направили французите, да се обърне внимание и на подрастващите футболисти. Тогава доста така президенти на футболни клубове, които станаха в страната, искаха бързи успехи, веднага първи отбор да бъде, да достигне до европейски турнири, да стане шампион, сега да не се връщаме по тия времена. Започнаха да влизат в България тези чужденци, за които казахме, знайни и незнайни чужденци, с менеджерските, и този момент беше пропуснат и се получи един вакуум от, между поколенията, от това поколение, което донесе тия успехи, и до сегашния национален отбор, който така, според мен, полека-лека започва да се възражда с хора от български футболисти, които така играят и в България и вече поглеждат към по-добри отбори в Европа. Но факт е това нещо, че се получи един голям вакуум и е много трудно да се възстанови това нещо.